Състезатели и приятели на ветроходството. За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в град Бургас, домакин на Европейското първенство по ветроходство в клас RS Хикс. Dear official guests and participants in this championship, for me it's a pleasure to welcome you here in Burgas for this opening of this European Sailing Championship. След успешното организиране на Европейското първенство в клас Фин през 2009 година, съм радостен да дадем началото на най-голямото мащабно ветроходно състезание, организирано в България. After the successful organization of the European Championship in Class Fin in 2009, I am happy now that we organize this event here, the European Sailing Championship in Class RSX. Щастлив съм, че имаме над 250 участника от 4 континента. I'm happy that we have over 250 participants from 4 continents. Ще можем да се насладим на уменията на олимпийски, европейски и световни шампиони. We will watch here the champions from European, World and Olympic championships. Като председател на Българската федерация по ветроходство искам да изкажа благодарности към община Бургас. And personally the mayor of Burgas, Димитър Николов, с чиято подкрепа се организират това състезание. Who supported the organization of this sports event. Също така искам да благодаря на Министерството на физическото възпитание и спорта. And I would also like to thank the Ministry of Physical Education and Sports. Клубовите домакини Сърф клуб Бургас, Яхт клуб Порт Бургас, Яхт клуб Черноморец Бургас. The host clubs, Черноморец Бургас. Също така и на пристанище Бургас. And also the port of Burgas. Искам да пожелая попътен вятър на участниците. Нека най-добрия победи и приятно гледане на приятелите на този красив и атрактивен спорт. And I would like to wish success to anyone. I wish good wind and may the audience have a great time while watching this competition. Благодаря ви. Thank you. Вечер. Honored guests, ladies and gentlemen, we appreciate very much all the effort that you have made to organize this championship. Оценяваме много всички усилия, които са направени, за да се проведе това състезание. But there is one thing, но има едно нещо, and one thing only, и едно единствено нещо, that is more important to a sailor than anything else. което е важно за един ветроходец, по-важно от всичко за един ветроходец, всичко останало. And that is the fantastic wind that we have every day. So thank you for doing that. И това е страхотният вятър, който имаме тук всеки ден. Благодаря ви за това. So on behalf of the sailors, I'd like to thank everybody for the work that they will do. Така че от името на всички ветроходци искам да благодаря за работата, която сте направили. And may the best man and the best woman win. Thank you. И дано най-добрият сърфист и сърфистка победят. Благодаря ви. Dear friends, за първи път град Бургас е домакин на такова престижно спортно събитие. For the first time, the city of Burgas is a host of such a prestigious sports event. Специално искам да благодаря на Българската федерация по ветроходство и на бургаските спортни клубове по ветроходство. I send my special thanks to the Bulgarian Sailing Federation and to the Burgas Sailing Clubs. Бургас е най-красивият град в България, най-бързо развиващ и най-добър за живеене.
Burgas is the most beautiful, most fastly developing and the best city to live in. Няма по-добро място в България за провеждането на такова състезание в момента. There is not a better place in Bulgaria to hold such a championship. Поръчали сме слънчево време и прекрасен вятър. We have ordered sunny weather and a great wind. Гонките ще бъдат доста оспорвани, затова от мое име пожелавам успех на всички състезатели. I think the races will be tough, so I wish success to all the participants. Много медии от Европа ще наблюдават това състезание. Many European media, I know that they will watch this championship. И аз се радвам, че ще имат възможност да видят и нашия прекрасен град. And I am happy that they will also see our beautiful city. И съм убеден в следващите години ще става още по-хубав и по-добър. And I believe that in the next few years it will become even more beautiful. And now I declare 2011 Burgas RS Hicks European Championship Open. Благодаря на всички. А сега нека станем за химна на Република България. And now let's stay for the hymn of the Republic of Bulgaria. Участничката в 3 олимпиади. Participant in 3 Olympics. Аплодисменти за Ирина Константинова. Irina Konstantinova, please your applause. Благодаря на всички. Янко!